Уважаеми приятели на Диспорт, здравейте в традиционната рубрика от 1 до 10. Днес ще дадем оценки на футболистите на Лодогорец, които вчера загубиха от Интер с 0 на 2 в 16 на финалите в Лига Европа, елиминационната фаза. Знаете, оценяваме футболистите на Лодогорец в тези матчове, които те играят в Европа. Сега е момента да кажа, че въпреки загубата някои от оценките са малко по-високи, заради това, че дарени футболисти наистина дароха максималното от себе си, колкото им позволи, разбира се, противника. Започваме с вратаря Пламен Илиев. Пламен Илиев инкасира два гола, но поне според мен представянето на Пламен Илиев бе на висота той получава 7 от нас, защото спаси няколко чисти голови положения. До 70-та минута Пламен Илиев направи наистина блестящи а, спасявания и запази вратата си суха. Сме твърди, че в а, ситуацията, в която Ериксен отбеляза първия гол в матча, нямаше вече какво да направи Пламен Илиев, а за Дуспата вече няма какво да коментираме. Дуспата по-скоро е майсторство на нападателя. Пламен Илиев получава оценка 7 от нас в, а, от 1 до 10. Продължаваме с десния защитник на Лодогорец Сисиньо. Бразилецът игра на ниво. Смея да твърдя, че се съгласявам с мнението на Павел Върба след мача, че двамата крайни бранители на Лодогорец Сисиньо и Антон Недялков от другата страна наистина се представиха на ниво. Сесинио освен, че успя да а, се справи с а, ситуациите в дефанзивен план, с някои изключения разбира се, защото в а, някои моменти а, той бе надегиран персонално от а, а, левия халфбек на, а, на Интер. Сисини успя да се включи максимално, а, максимално в атака, когато това а, беше възможно, така че за Сесинио оценката е 7. Продължаваме с двойката централни защитници на Лодогорец. Георги Терезиев и Драгош Григоре сме твърдили, че те се представиха на ниво. В много ситуации, буквално на сантиметри, успяха да се справят и да преотвратят гол в вратата на Лодогорец. Георги Терезиев получава оценка 6 плюс от нас. Все пак отбора на Интер вкара два гола. Първия гол наистина е изработен чудесно от Нерадзурите с по едно докосване. 6 плюс за Георги Терзиев. Същата оценка 6+, даваме и на Драгош Григоре, неговия партньор в атака. Той се представи на ниво. Имаше съгледвачи от националният отбор на Румъния. Разбира се, националният селекционер на България беше в разград Георги Дременджиев. Така че, според мен, и, а, и Георги Дременджиев, и селекционера, т.е. помощни треньора на, на румънския национален отбор, могат да бъдат доволни от представянето на Георги, Трезиев на Георги Терзиев, простете, и на Драгош Григоре. Така че, двамата централни защитници получават оценки 6+, най-вече заради това, че в крайна сметка допуснаха гол. Имаше няколко колебания, но като цяло стояха стабилни. Продължаваме с Антон Недялков, един от най-силните футболисти на Лодогорец в европейските клубни турнири. Той е сезон Антон Недялков, наистина направи много силни матчове. Вчера с нощи доста добри включвания в нападение. Той получава седмица. Може да получи и по-висока оценка Антон Недялков, но в атака, в ключови моменти, тогава, когато Лодогорец можеше да развие максимално добре а, своите контратаки, пасовете на Антон Дяков не бяха точни. Ако някои от тези пасови възможности, които Антон Дяков имаше бе минал, може би а, вратата на интер щеше ще да бъде застрашена, а, но в дефанзивен план се справи що-горе добре на база съперника, а, който имаше на тази позиция. Толкова за Антон Дяков той получава седмица за своето представене. Ще обърнем внимание и на вътрешните полузащитници на Лудогорец. Капитана Светослав Джаков, можем да кажем, че се завърна в игра, защото в последните години Дяков като чили беше по-скоро альтернатива в големите европейски матчове на Лодогорец. Той започна титуляр с капитанска талента, игра с огромно самочувствие в по-голяма част от матча. Разбира се, с течение на срещата започна да допуска някои грешки, но на база самочувствието и стабилността който носи Дяков, когато е на, на терена. Разбира се, не може да искаме Дяков да бъде същия Дяков, какъвто беше преди 5-6-7 години, когато Лодогорец играеше в Шампионската лига. Той получава 6+. Неговият колега в а, а, халфата линия, Абел Анисе, като че ли една идея, малко повече си допусна в а, този матч, но а, и той в дефанзивен план стоя добре, като че ли в дефанзивен план от Борана Лодогорец успя максимално да да затвори, колкото разбира се противника позволява, защото а, трябва да кажем, че Интер е един а, страхотно нареден тактически отбор от Антонио Конте. Шестица за Абел за представянето му в а, този матч. Продължаваме с хората в а, предни позиции, които обаче, за съжаление, не можаха да сътворят нищо съществено. Каули Оливейра, новото попълнение на Лудогорец, трябваше да играе вчера като дясно крило, а, поради липсата на Жоржинио, който е контузен поради това, че Лукоки е извън на групата, заради факта, че не подписва договори. Но Каули на поста дясно крило не се справи. Опитваше се да преодолее Диего Годин. Не му се получи. Централен защитник на Интер просто с, само с заставане взимаше всяка една топка на Каули Оливера. едно време за игра зад нападателя, но и там настана четворка за Каули Оливера, като Футболист в този мач. Иска се още от него. Продължаваме с Вандерсон, като че ли Вандерсон се раздаде повече на левия флаг, все пак трябва да кажем, че сърботеността между Вандерсон и Антон Дяков е на по-високо ниво, двамата играят дълго време заедно. Вандерсон получава шестица, въпреки че в някои моменти той трябваше да е малко по-настойчив, когато трябваше да завършва някой друга атака на Лодогорец, не че бяха чак толкова много опасните атаки, но в крайна сметка Вандерсон получава шестица. Марселиньо, плеймейкърът на Лодогорец, от него се изискваше много повече от това, което даде. Да, ясно е, че съперника е такъв, ясно е, че насити максимално халфата линия. Опита се Марселиньо с преминаване един на един, с дрибъл да преодолее съперниците на Интер. Някога се получи, не много често, друг път не, но от Марселиньо се очаква повече, когато играе на тази позиция. Разбира се, трябва да кажем, че съперника е Интер, петица за Марселиньо за днешния матч, той да доигра матч като централен апаратъл, не се получи и там да се по някакъв начин вратата на Интер. И завършваме с Якоб Шверчок. Той трябваше да играе заради контузията на Кладио Кешеро. Лично мое мнение, ако Кладио Кешеро бе на терена, нещата може би ще да бъдат една идея по-добри за Удогорец. Като че ли не успях Якоб Шверчок да, да бъде част от отбора в вчерашния матч, да влезе качествено в комбинации, да гардира топката, да да се опита да, да помогне на, на отбор, когато става въпрос за атака. Да вземе първа топка да се пребори да загърби, не му се получи на Шверчок. За мен много закъснява смяна, не че Върба имаше а, сериозни опции за неговата позиция. Четворка от нас за Якоб Шверчок най-вече заради а, борбата, в която в битката, в която влезе централният нападател на догорец, но не можа да бъде това неговият ден. Резервите в вчерашния матч няма да ги оценяваме, тъй като на резервните футболисти може би нямаха време. И Стефан Баджи, и Мавис Чибота, и накрая Дан Битон просто те остават без оценка. Така че завършваме на днешния епизод с оценката на Павел Върба. Може би за първи път му даваме оценка на Павел Върба. Аз лично като стартов състав претенции не бих имал към треньора, като тактическа постройка, като държание по време на матча, също няма какво толкова да се изисква от него. Единствените така критики, които аз мога да кажа за Павел Върба, поставям му шестица между другото, е, че може би по-рано трябваше да пробва да промени нещо с смяната на на Шверчук беше видно, че не може централният апарател да, да направи това, което се иска от него да се пробва нещо друго, не че имаше, пак казвам, опции за тази позиция, опита се малко късничко и една късна смяна, която аз в крайна сметка може би е била по-скоро тактическа пускането на Дан Битон в 90-та минута, за да задържи 0 на 1 резултата, не стана, а, матчът стана 0 на 2, но а, при всяко положение има още и Павел Върба какво да даде, но догоре Столква за днешните оценки в рубриката от 1 до 10 на Диспорт.